Здравейте на всички! Много се радвам да ви видя всички тук тази вечер. Поздравления на всички, които са с нас онлайн. Аз след това, което каза Вени, аз просто не знам какво да кажа. Много благодаря за представянето. За тези, които не ме познават, аз съм Теди Боянова, танцор съм по професия в сферата на българските танци, но в момента работя като застраховател и съм на 21. Това е нужно да знаете за мен. Така, сега искам много набързичко да поговорим на една много интересна тема, тъй като най-важното в нашия живот на всеки един от нас е здравето. И интересното е, че в този бизнес имаме възможността да имаме един много интересен холистичен подход за нашето здраве. И както виждате, тези, които сте в залата, съм наредила няколко продукта и сега ще... Да, знам. И сега ще разберете тези, които са онлайн, какви са тези продукти и защо ще ги покажа тях. Първо, искам повод прекрасната промоция, която имаме, да си поговорим за една прекрасна програма Body Cleansing, тъй като мисля, че вече малко я позабравихме. Хора, предстои лято и ние трябва да изглеждаме добре и трябва да се чувстваме добре и да имаме енергия, което е изключително важно. И първата тема, която ще засегне, е нашето хранене. Програмата Body Cleansing е една прекрасна програма, която е само за 21 дни. И което е много интересно за дамите в залата, не гладуваме в тази програма. Ние се храним по един много балансиран начин с правилото на чинията. Не знам дали сте я чували, но ако не сте, се обърнете към човека, който ви е поканил, за да може да ви покаже как изглежда тази чиния. В нея си има протеина, въглехидратите, мазнината и всичките необходими зеленчуци, които ви трябват. Това относно храненето. Храним се 3 пъти в деня, имаме 2 междинни хранения, така че отново ви казвам, не гладуваме. Втората стъпка, която е много важна, и това не става въпрос само за тази програма, като цяло за нашия режим в живота ни и навиците, които имаме. Защото аз лично след тази програма си промених абсолютно всичките навици и след това много дълго време ми трябваше да си прецакам навиците и да трябва да правя наново. Втората точка е хидратация. Колко вода пием? Водата е вода, не е чай, не е кафе. Водата си е вода. Колко вода пием на ден? Може да си го изчислите. Така, относно водата, на презентацията видяхте едно много интересно решение за качествена вода. Може да попитате повече, ако ви е интересно, за системата eSpring. Третата точка е движение. В тази програма не се изисква да ходим на фитнес и да дигаме щанги, но ако правите това, продължавайте. Но за тези, които имате малко движение, 10 000 крачки или просто 2-3 хиляди крачки повече всеки ден, ще бъдат едно добро решение за вас. И четвъртата точка, която е много важна в тази програма, е да имаме едно позитивно мислене и нагласа. Защото, както във всяко едно нещо в живота, ние няма да видим резултат веднага. И това просто трябва да е ясно за всички. И ние трябва да имаме една добра нагласа, която да ни поддържа през процеса, за да може ние да дочакаме резултата. Той да дойде. Въпросът е да останем постоянни, не да минем на шоколадите още на втория ден. Така. Относно тази позитивна ментална нагласа, аз лично я поддържам от приложението Nature 24. Изключително много ви го препоръчвам. Може човека, който ви е поканил, да ви изпрати материали от това приложение и да видите за каква нагласа говоря. И сега казах продукти. Какви продукти? Сега тук ще си взема така. Първият продукт, който приемаме в тази програма е растителния протеин. Вече всички го виждате, предполагам. Онлайн виждали се. Супер. Благодаря. Този растителен протеин, защо ние приемаме протеин? Защото протеин е градивната частица на нашето тяло. 90% от хората не приемат достатъчно протеин. И ние трябва да се погрижим количествата, които приемаме, да са в, как да кажа, балансирани достатъчно. Защото човек, който тежи около 60 кг, трябва да приема по 50 грама протеин на ден, което е много важно. Този протеин е много чист и го препоръчвам за всеки един от вас. Втория продукт са фибрите. Използваме тези фибри с цел. Те се разтварят във вода, може да си ги пористите върху салатката или в чаша с вода. Идеята на тези фибри е, че те просто, когато влязат в нашето тяло,
събират абсолютно всичките шлаки по нашия стомах и вредни неща, които сме насъбрали и просто ги издърпват надолу и ние ги отделяме естествено. Така, и за да не се разхождам на два пъти. Така по-скоро. Третия продукт е така наречения баланс Within. Ние го наричаме пробиотик, но официалното му наименование е баланс Within. Това е продукт, който поддържа нашия имунитет, защото много голям процент от имунитета ни се намира в червата. А в едно саше, те са много вкусни сашета, аз ги обожавам, съдържат 6 милиарда млечни бактерии, които се грижат за нашия имунитет, което е много ценно. И последно, щом става дума за детокс, трябва да се грижим за нашия черен дроб. И това е продукта белия трън. Така че това е една така, открехната врата за тази програма. И сега ви препоръчвам да се обърнете към човека, който ви е поканил, да попитате каква е тази промоция, защото получавате 10% отстъпка на всяка една поръчка за 100 точки. Когато си вземете програмата, може да набавите няколко продукта за имунитет, защото върлуват вируси. И вашата отстъпка е на лице. Но наистина ви пожелавам да взимате мъдри решения за вашето здраве и да мислите с превенция. Защото резултатът ще дойде на по-късен етап. Много хора не дават пари за здраве сега, но дават голяма сума по-късно. Сега е момента да направим превенция за нашето тяло. Благодаря ви.